Не случайно бракът е между мъж и жена на първо място и не случайно това взаимоотношение трябва да е моногамно. Бракът е партньорско взаимоотношение, в което ние си партнираме с един човек до края на живота ни. Идеята е ние да можем да се сработиме с този човек, защото отнема време ние да се колаборираме, да можем заедно да се стиковаме и да градиме неща. И хората, които не разбират това нещо, сменят партньорите си постоянно, те реално не могат да надградат нищо, не могат да изградат нищо, не могат да постигнат нищо. Предпочитайки кратките, мимолетни взаимоотношения, ние се лишаваме от градивната сила на брака. Ние реално избираме живот на егоизъм, в който да задоволяваме плътските си страсти. И ние се принизяваме до едно животинско ниво, да задоволяваме нуждата си от храна и нуждата си от секс. Много е жалко, защото човека е създаден по образ и подобие на Бога. Ние сме творчески натури, ние сме креативни личности. Бог ни е създал да можем да твориме, да облагородяваме, да се грижим. Затова казва Бог, създаде мъжа и жената и ги нарече човек. И в този семейен съюз мъжът и жената стават едно цяло, постепенно. Постепенно ние вървим по път, в който се стиковаме, работим заедно, грешим, разбира се, поправяме се. Идеята на брака е да можем да се поправяме, да работим заедно, да надграждаме. Това е което ние със съпругата ми правиме. Никога не сме се отказали един от друг, никога не сме приели развода като опция. Защото приемеш ли развода като опция, най-вероятно ще се стигне до развод при някаква по-голяма трудност, финансова или криза, не знам. И ние сме разбрали, че винаги има изход. Нямаме нужда от развод, колкото и големи конфликти да сме имали. Имали сме големи конфликти. Дори имахме период, в който 2 години сме били в неразбирателство, така да се каже, в който период егото ни трябваше да се пречупи. Труден период, но минете трудния период, имайте търпение, проявявайте разбиране. Не се отпускайте в това да обиждате, да наранявате другия, само защото той не приема вашето мнение. Приемете семейството като нещо ново, което ние създаваме заедно, като едно цяло, в което се съединяваме. Както в една чаша, като сипеме мляко и кафе, се получава капучино. Семейството е капучиното, нова субстанция, хомогенна субстанция, която ние създаваме и тя не може да бъде разделена. Може да бъде разделена на 2 чаши капучино, но никога не можем да разделиме кафето от капучиното и млякото от капучиното. Това представлява брака. Когато ние се съюзиме с нашия семейен партньор, това става за винаги. Този съюз в духа остава за винаги. Ние можем да имаме други партньори, да добавяме още добавки към капучиното, но в крайна сметка то ще стане будкаво, ще стане нещо друго, извъртено, няма да бъде това, което трябва да бъде. Бракът е брак, когато са само един мъж и само една жена до края на живота ми. Представете си, че разделяме тази чаша капучино на 2 други чаши и започнем да досипваме в тези други 2 чаши други субстанции. Чай, супа, какви ли не. Това представлява реално живота, в който не искаме разнообразие, да опитаме от всичко, да опитаме всички партньори. Ние може да си опитваме колкото искаме партньори, но на края на живота си ние ще сме станали една будкава смес от всичко, една повръшня, която за нищо няма да става. И съжаление, много хора осъзнават това на края на живота си. Така че, приятели, не разваляйте хубавото капучино с развод, с други партньори. Не ви трябва. Не ви трябва. На края на живота си ще съжалявате. Просто вземете решение да преодолявате трудностите. Трудности винаги ще има и с новите партньори. И вижте, във всеки брак, независимо 5-10 брака, колкото и да направим, в крайна сметка винаги ще се изправяме пред тази трудност или пред други трудности винаги ще има. И ние трябва да намираме решението на трудностите, не да се отказваме.
Отказването ни прави слаби. Решаването на трудностите заедно ни прави силни. Това мога да кажа след около 30 години брак с моята съпруга. Имали сме много трудности, но винаги, когато сме взели решение да решиме тази трудност, да минеме през тази трудност, заедно, не да се разделяме, не да поставяме разделение. Да, имало период, в който взаимоотношенията ни изтиват поради трудности. Имали сме периоди, в които сме издигали стени поради неразбирателство. Но в крайна сметка, основните ни цели е да преодолееме тези стени, да продължим заедно напред, да видим какво е решението на това. И нашето търсене винаги е било решение на проблема, който е пред нас или между нас. Исус казва, който търси, намира. Когато търсиш достатъчно настоятелно, винаги намираш решение. Това сме го разбрали в живота ни, че когато търсиме, когато се молиме, Бог винаги ни дава изход. Рано или късно, винаги има изход от ситуацията, и то добър, полезен и градивен. А пък твърдението, че чувствата ни изтинаха, омръзнахме си един на друг, това е абсолютна глупост. Няма такова нещо, като чувствата да ти изтинат и да си омръзнеш един на друг. Човек постоянно се развива. Както съпругата ми, така и аз, ние постоянно се развиваме. Ако ние имаме желание да се развиваме, ние няма да си омръзнаме. Никога. Просто се развивайте. Така винаги ще имате един нов човек до себе си, който да опознавате. Нови ситуации. Не спирайте да се развивате. Спрете ли да се развивате, когато се стремим към задоволяване на плътските страсти, тогава винаги ще ви омръзва всичко. Не само хората, но всичко ще ви омръзва и винаги ще искате нещо ново. Хората почват да се развращават, наркотици, казина, и когато се стремим към задоволяване на плътските страсти, се стига до разврат. Затова мислете за развиване, за духовно развиване. Когато се развиваме духовно, когато се приближаваме към Бога, ние порастваме. Ние се изграждаме. Ние придобиваме образа на Исус, който е съвършеният човек. Така че ние се стремиме към това през целия си живот, четеме книги, събираме се с приятели, които мислят по същия начин, креативно, които искат да се развиват, да пораснат повече в образа на Исус, в ценностите, морала, който Исус носеше, да ходиме по този път. Това води развитие в човешката личност и в брака. Снабдяването на плътските страсти води до деградация на личността, деградация на семейството и развод. Стремежа към духовно развитие, към моделът Исус Христос, към пътя, който Той ни остави, ни води към развитие на личността, към развитие на семейството, към развитие на общността, в която сме, развитие на нашите деца, съответно възпитаване в добри ценности, устои нашите деца, и в крайна сметка ние оставаме след себе си едно поколение, добре възпитано, отгледано, развито, защото ние, развивайки се, развиваме и нашето поколение. Спрем ли да се развиваме, и поколението деградира. Затова и днешното поколение деградира от толкова, защото ние сме се отказали да се развиваме. Просто сме се затворили в консервите си, в зоната си на комфорт и си снабдяваме плътските страсти. Затова и виждаме нашето поколение е резултат от този ни начин на живот. Ние сме виновни за деградацията на поколението ни, защото не пожелахме да се развиваме, не пожелахме да ходиме в пътя на Исус, не пожелахме да развиваме тези ценности и морал, който Исус остави в Библията. Отхвърлихме Бог, отхвърлихме респекта към Бог и просто заживяхме един комфортен, себичен, егоистичен начин на живот. От друга страна, разбира се, има и хора, които не ги задоволяват този начин на живот, искат нещо повече. Искат да намерят смисъла на живота. А смисъла на живота се намира от Бог, защото Той ни е създал, Той е поставил в нас смисъла на живота. Когато търсим Бог, това, което ние със съпругата ми правиме, както казах, когато го поставяме на първо място,
когато имаме респект към него, когато нашия мотив е този, ние развиваме себе си, развиваме семейството си, развиваме и децата си. И днес, след 30 години брак, аз мога да кажа, че съм доволен от постигнатото. Имам чудесни взаимоотношения с съпругата ми. Да, имаме и проблеми, но имаме чудесни взаимоотношения. Научили сме след 30 години как да се справяме с проблемите. Все по-лесно и все по-лесно преминаваме през проблемите. И сме възпитали едно поколение, което има доблест, има чест, морал, ходи в добрия път, върши добри дела, не е себично, не е егоистично. И аз вярвам, че децата ни и децата на такива хора като нас, те ще са поколението, което ще изгради нещо в тази страна. На тях ще стъпят устоите на страната. Такива хора ще донесат разрешаването на проблемите, с които сега се бориме, с които ние сами си ги създадохме, чрез нашия начин на живот егоистичен. Защото политици, които са корумпирани, няма как да спасят България. Изобщо политиката няма начин да спаси България. Това е корумпирана система. Спасението на България ще дойде от личности. Личности, които са добре възпитани, които имат морал, които имат съвест, които се стремят към развитие. Не към задоволяване на собствените си нужди, а към развитие. На себе си, на семейството си, на приятелите, на средата около тях. Развитие. И ние трябва да имаме този начин на мислене, за да може да се случи нещо позитивно в България, да може България да се изправи и да стане по-добро място за живот.